Здравейте, казвам съм Стилян Томов и съм управител на фирма GS Строй. Това е строителна фирма, създадена от мен при 5 години, с цел и мисия да бъдем иновативни и устойчиви на пазара. Ние не просто създаваме къща, ние не просто създаваме сграда, ние създаваме дом. А дома е най-важното нещо за крайния клиент. Основната ни мисия като строителна компания е да предложим перфектно съотношение цена-качество, да предложим иновативен продукт на клиента и да бъдем изцяло в негова полза. Строго сме се насочили към изграждане на еднофамилни къщи, изграждане на подпорни стени, шлайфани бетонни площадки, бетон, щампован бетон, както и ремонт на покриви, изграждане на нови покривни конструкции, навеси, барбекюта, както и това, което предлагаме, отдаването на строително оборудване под наем, което са съответно фасадни скелетни системи и кофражни системи. Отличаваме се в строителния бранш с изключително млад екип и амбициозен, което според мен е много градивно. На практика моите служители са под 30 годишна възраст, а ползите от това са, че всеки иска да се развива и това се отразява в качеството на крайния продукт. При нас на първо място е дисциплината. Постоянно се стараем да се учим, да се развиваме. Нашите начини на работа са заимствани изцяло от компании, които са доказали тези методи в процес и като крайен продукт и ние се опитваме да работим по най-правилния начин и съответно с това вдъхваме доверие на потенциалните клиенти. Когато погледнете и наш продукт изпълнен по една съвременна и адекватна технология, най-нормалното нещо е качеството да е на най-високо ниво. Най-важното, когато започваме да работим с нов клиент, с когото не се познаваме, е първичният контакт. Това е най-важният момент, в който ние трябва да вдъхнем увереност на клиента, че е избрал правилния за себе си изпълнител. Това е най-важното нещо. Следващото нещо, което много хора пренебрегват, е огледа на съответния обект по СМР, който ще се извършва. Вариант при нас да даваме ценови предложения или съвети от сорта по телефона, по имейл или без да сме адекватно запознати по същество няма. За нас е много важно да бъдем изключително адекватни и полезни към клиентите и това включва на първо число контакта с него. И през същественото изпълнение непрекъснат контакт, уведомяваме го за всяко едно нещо, което се случва, за всеки един проблем, процес, промяна, удължаване или каквото и да е. Това за мен е правилният начин клиента да се чувства спокоен. И когато той се чувства спокоен, ние сме удовлетворени от това, което сме свършили. Добре, и кажи ми само как ще опишеш GS Строй с 3 думи? Успешна с една дума.